Честито, мамо. Видео ли правиш? Я да го видиме. Студентко, не искам да го притесняваме повече. Малко само. Да го види кака му. Кака му се удръжа да види? Къде му е нослето? Да? Ай. Ая? То ни трепери. Айва. Виждам кръчетата. Еш ти краката, бе, пич. Я. Само студени, бе. Ай, каква капа има. Ще като пират прилича. Марти, Тронко. Март. Ще бъде Март. Мама геройката вече роди. Здрасти, мамо. Здрасти, Тончо, мамо леши. Това е на мама единичната стая. Климатика, телевизора, тук седи. Боже, имаме си бебче. Да. Не мога да повярвам. Прилича на пират. И аз съм тук. Точно като лекар, дай да те снима малко. Чакайте обратното. Нали ще да обърнем. Да ни един назад малко си. Верно, че си като лекар. Доктор Николов. Нали си готин? Браво на тебе. Успешно раждане, докторе. Чао. Тинки. Ето го, бебо. Не се научи. Тъмък да го видя, То не даде, тук му се успокоява. пак. Виж как се успокоява. Не първам да снимати, сигурно съм грозна. Не е верно, си на хубавата мама. Обаче ми се направо такова. Марти. Bien. Muy bien. Vale. Adiós.